Прокурори влизат отново в болници. Разследващи ще проверяват 13 на брой лечебни заведения. Сред големите от тях са болници в София, Петъградска, Исул, Света Анна, болници в Хасково, Търговище, Стара Загора, Разград, Шумен също са обект на разследване за безстопанственост, казва прокуратурата, че ще проверява ръководствата им. За източване на пари от здравната каса също. За какви размери става въпрос? Къде са най-големите нарушения? Ще включим говорителя на главния прокурор Румяна Арнудова сега. След това ще продължим по темата с доктор Мирослав Ненков, бив здравен министър. Добро утро, госпожо Арнудова. Добро утро. Добро утро. Безстопанственост, това ли е най-тежкото обвинение, което може да излезе от разследването, което правите? За това престъпление сме събрали данни към настоящия момент. Разбира се, разследването няма да се ограничи само в тази посока, а ще бъдат изследвани всички договори, които са били сключени в инкриминирания период от време, защото считаме, че освен незаконосъобразно сключени договори за съвместна дейност, за наемна апаратура и други, е напълно възможно да са сключени и явно неизгодни сделки. Със сигурност част от разследването ще бъде и дейността на длъжностните лица от съответното министерство или съответната регионална здравноосигурителна каса, които са дали разрешение за осъществяване на медицинска дейност отново в нарушение на закона. Но нека да припомним откъде започна прокуратурата, и това е още от месец декември, когато главният прокурор разпореди проверка, която да се извърши и от Главна дирекция Национална полиция и от Министерство на здравеопазването. Тъй като съществуването на модела болница в болницата, ние го установихме още в, ако си спомняте, разследването за ВМА, а и в последващите разследвания, основно за болницата във Враца. Така в рамките на няколко месеца бяха извършени проверки на 329 договора, които са били изключени от общински и държавни лечебни заведения, в голямата си част договори, които считаме за незаконосъобразни. Госпожо Арнудова, малко ми е трудно да повярвам, че толкова голям брой лекари могат да бъдат с престъпна мисъл, намерение или желания. Доколко прокуратурата отчита някакъв системен проблем, начин по който тия болници са принудени за да функционират, да включват такива договори, винаги ли тая безстопанственост е с някаква корисна цел, облага, да се плати много по-скъпо нещо, което струва много по-малко, но да отида при вътрешен човек, или има някакъв системен проблем, който вие пунктуално си го гледате като престъпление и не се интересувате всъщност за какво в дълбочина става въпрос? Ние сме установили съществуването на системен проблем. Затова и главният прокурор разпореди такава мащабна проверка. За съжаление, установяването на тези факти, а именно съществуване на болница в болницата, не радва прокуратурата. Напротив, в момента през наказателните производства ние ще направим всичко по силите си, за да се преустановят тази престъпна дейност според нас. Факт е, че повече от 13 болници на втория етап от нашата работа ние уличихме в извършване на тези действия. За съжаление, считаме, че наистина се касае за престъпна дейност, която има корисни намерения. Тоест, в крайна сметка се стига до там, че общинското или държавно лечебно заведение е на ръба на фалита. Затова пък частните лечебни заведения, които са се настанили в тези болнични заведения, печелят пари, източват според нас дори здравната каса, въпреки че в голямата си част предоставят съответна медицинска услуга. Независимо от това, здравеопазването не се е подобрило и смятам, че ще се съгласите с мен, и българските пациенти не получават по-качествена услуга. Това е така, но ние говорим за това, госпожо Арнудова, от години. Много години с лекари, министри, които са минали през това студио, сме говорили точно по тази тема и това са ясни неща. Както казвате, системен проблем не е от днес или от вчера. Сега вашата проверка вероятно касае ръководствата на болниците в момента, но това се случва години назад. Ще носят ли отговорност и тези директори и управляващи болници, които са управлявали преди 5 години, примерно, по същия начин? Разбира се, в съобщението, което изпратихме до всички медии, ние уточнихме инкриминирания период от време.
Има сключени договори още през 2012 година. Говоря за втория етап от нашите разследвания и за тези, които образувахме в четвъртък миналата седмица. Има деяния, извършени през 2014 година, 2015 година. Прокуратурата няма да се ограничи и не се е насочила към настоящите ръководства на болничните заведения, а ще събира доказателства и ще в случай на събиране на достатъчно такива ще повдига обвинения на онези ръководители на лечебни заведения, които са извършили престъпленията. Може ли да дадем примери от тези, с които разполагате, за да разберем механизма на ощетяването с користна цел, облагодетелстването на частните структури за сметка на общинските или държавните? Няма да е в интерес на разследването да предоставяме конкретни факти, но като цяло моделът е сходен във всички тези 13 лечебни заведения, за които започнахме разследване. И то е сключване на договори за съвместна дейност между общинските и държавни лечебни заведения и частните такива и осъществяване на медицинска дейност само от частните заведения. Тоест, здравната каса изплаща по съответните клинични пътеки необходимото и дължимо възнаграждение на частното лечебно заведение, което иначе се възползва изцяло от апаратурата, от помещенията, от легловата база и от аптечната мрежа, която съществува към съответното общинско или държавно лечебно заведение. Колкото повече факти изнасяме пред медиите, толкова повече ще затрудним разследването, тъй като в действителност се касае за множество договори и те първа започват нашите разследвания по изискване на документи, назначаване на експертизи, разбира се, разпити на свидетели. Така че към този момент не можем да си позволим повече информация, но следователи от Национална следствена служба ще разследват всички тези досъдебни производства. Това разпореди главният прокурор в миналата седмица и всички разследвания, за да няма никакво съмнение в безпристрастност, ще се ръководят от Софийска градска прокуратура, които ние сме заявявали друг път, има достатъчно опит в тази посока и в разследване на подобни дела.